Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Rocky и днес ще играем Minecraft. Аз ще ви покажа как се направите подземно магазинче. Аз съм направил само, че съм куп завел вътре. Да, ето ко. Тайно магазинче. Опа. Ето тук съм забрал да сложа. Малко сега се крия, ама нищо. Нали, вие ще знаете какво е. Да, ето ко магазинчето. Да кажем, че ставате тук. Някой човек се минава и казва: оф, наблизо няма ли някой магазин? И вие чуете отдолу и отдолу се имат някаква ръчка и нещо подобно. И отваря се и ето магазинчето. Изходът още не знам как го направя. Ставай за капан. Ето, хоп. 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 Там, нека да започнем. Трябва ви някакво място. Независимо какво е. Стига да е право. Тук няма вече прави места. И ще го направя. Къде да го направя? Ай тук да бъде. Копайте 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ендерман. Не. Така си е добре. Ето. Трябва да изглежда като погледнете отгоре. И почте да копайте надолу. Копайте 4 купчета надолу. Това беше второто купче. Четвърто. Така ли? Да. Така. Аз няма куп завеждам, само ще ви покажа как се прави. Вие може да си куп заведете както искате. Нещо такова трябва да се получи. Или може да го направите на подземен скрит басейн. Упс. Та, нещо такова трябва да се получи. И после вземате лепка в бутало. И от която страна искате да я бъде, аз решавам да е от тази страна ще им бъде. Ето е така. И там слагаме репитър. Репитъри. Опа. Ах. Ей. И до там нататък слагаме редстоун. Може да го направите с копче, бутон. Ето. Хоп. Хоп. Опа. Правите го да е тука. Ето така. И като се включи, става подобно.
Трябва да стои постоянно включен и после хоп. И се отделя ето тук. Та, опа, аз да го включа. И да слагам дърт. Тоест, ще сложа дърт. Задължително. Тук така и тук и те. Хоп, ето. Само че ще трябва да осветим долу. Включваме. Я пробвам с бутон как ще бъде. За колко време ще се задържи. Така. Бе да кажем, че ще бъде сръчка. Отворено, затворено. Или може да го направите на капан. Вие се преценявате. И тук вътре ще осветим. Изкачването може да го направите с стълби. Ето така, че да намеря стълбите, къде са. Стълби, къде сте бе? Ето ги. Да кажем ето... Така. Така, изкачвате се и излизате. Ето. И... затваряте. Аз ще изкопая надолу дали е осветено хубаво. Да, добре и си осветено. Да се връщам. Да. Надявам се клипа да ви хареса. Ако е така, пишете коментари. Аз съм Гоки, чао.